Здравейте, аз съм Шерохи Екси, както виждате, днес играме Gang Beasts и така. Играта е много готина, за жалост обаче не ми е оригинална и не мога да играя срещу брат ми. А иначе щяхме да можем да играеме. Така. За момента има, както виждате, само survival, някакви простащини и така. За жалост ще играме само survival, я пак да пробваме. Не, няма друго за жалост, да. Това е. Еми да започваме. Играта естествено я видях от Джели или Кулкъп, нямам идея кой от двамата, така да се направим, какъв да се направим, а! Лисица бе, така, стартинг и започваме, така, сега трябва да оцелявам тук, за жалост както казах не мога да играя срещу брат ми, бой, абе, ще те размажа бе! Ох! Не, той ме нокаутира! Краша ми изхвърли! О, добре! Бих му нокаута! Бърдо го изхвърля! Леле, мале! Паре, бе! Чиче! Хуй! Добре! Уеф 2 започва! Момент, докато свикна с контролите, че игра с джойстика. Глава! Абе, ей, ще те! Сритам, бе! Добре! Да изхвърляме букука. Бързо. Мора скачам. Опа. Опа. А, ей така бо да свидигам ръцете. Уууу, спечелих. Това беше умирането. Оле боже, то се заживи. Ритане. Така. Опа. Бездисках. Момент. С дясна ръка. Айде. Дай 5 точки, бе. Добре, хванахте. С лявата. Чакайте, че аз съм много добре с управлението, просто и... Опа! Wave 3, добре, да видим доколко ще оцелеме. I'm coming for you. Аз съм зомби! Обладан съм! Шивам! Да! Леле, не трябва да ме нокаутират! Долу! Не! Нокаут съм! Ставай! Не! Ще изгърнат букука! Fuck you! О! Така! Бай-бай! Айде и ти! Бързо! За главата! През терасата, мале, само да не се събуди сега, докато ковача. Леле, събуди се! Лягай! Бъгна ми ръката! Добре, оправи се. Ужас. Така, айде. Опа. Падаме. А така. О, аз съм зомби. Пляс. Ръцете горе. Глава. Бой. Ах ти. Падни бе. Добре. Моля да хвана двама. Нема, че мога да го хвана този две ръце. А така. Сега ще хванем някой на... Ня. Искам с две ръце да те хвана, бро. А така. Айде. А, с двете сега много бавно и този събуди. Бой. Нокаут и на двамата. Пусти ме бе. А така, хващам те. Бързо. Оп! А така. Долу! Аз ай ти. Така за коренчето те хванах. Лети, трупче! Между другото ние имаме доста животи, така че... А то се събуди! Абе, ще те... Ай! Бангия такава! Опа! Уей, пети! Оле боже! Стават много здрави! Долу! Не! Добре! Сега сме Супермен и имаме на метал, което се надявам да ви помогне. Предния път видяхте, стигнахме до... Кой? До пети уейв? Идвай тука, бе! Ще те кълва! Така...
Тук е било само с по един живот, само когато е по двойки може с повече животи. За жалост обаче аз не знам защо не ми тръгва. Май трябва да имаме два джойстика. Rest in peace. Скок, подскок, опа. Защо като скачам? Може да скача... Ау! Така въздух. Ще ти раз... На метало! Махи се! Махи се! Тичаме за другия! Айде бе! Айде с коя иде ръка! Натам, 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 натам! Ох, си я тънки кръчета как тичка направо! Бут, бут! Бут, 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 бути! Лягай отново бе! Оле боже! Айде! И бай бай, май френд! Уейв трети! They are coming! But I'm ready for them! Boom! Boom, bitch! Boom! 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 Чайте, някъде тук трябва да съм, за да... Не мога да ме хвърлят! Така, аз само с главата ги шивам. Бързо! Ох, не мога да го бутна, бе! Джойстик! Падни бе, корем! Виж какъв си дебел, пък не ще жабанеш. О, бум! Ще ви размажа, ей! Бързо с мене! Бързо с мене! Да изхвърлиме букука. Опа, чайто, че шара се хвърля. Оле боже, той е 200 кила. Едва му го движа. Ей! Падни бе! Тумбак! Ай! Ай да ти се не види! Изкара ми акъла, бе! Падай! Добре, уей, четвърти! Ох! Те ще ме убият! Абе, и аз мога да държа! Вие какво си мислите? Абе, пусти ме, бе! Твар такава, чайте, то тук най-рано го нокаутирах. Бързо него да изхвърляме първо. Падай! Падни бе! Туфлек! Да бе, да ти се не види! Не! Не, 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 не! Добре, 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 добре! Бой до смърт! Оплети ми ръката бе! Става доста напечено. Защо се стая ръка? Колко дебилно се хвърлих! И така хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесала играта. Ако е така, харесате, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Зарам си всеки ден. Буди чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!